Здравейте! Днес съм с бургер гуруто Алекс от Скафто. Здрасти! Страхотни пичове правят много яки бургери и сега ще ви покажем една концепция и идея за бургер, който може да започнете да готвите като вашия първи бургер в живота. Айде, докато разпалим барбекюто, да си кажем на здраве и да... На здраве, Алекс, благодаря, че си тук и ти благодаря, че ти покажеш техники интересни за вас в това видео. Идеята ми е наистина да направя един бургер за хората, които прохождат в бургерите. Да не е нищо софистикирано, нищо сложно, да покажем основните техники при направата на месото и при топлянето на хляба. Грилът ни е готов. Алекс, предлагам днес да направим един по-лесен бургер за хората, които тепърва прохождат в бургерите. Ще си необходими. Хубаво пади от млечно телешко. Ще ви трябва бриош, ще ви трябва домат, чушка, лук и бургер сос, който всъщност е кетчуп и майонеза равни количества. Много важно нещо да се знае защо млечно телешко. Млечното телешко е месо от цукалче. Тоест това теленце се е хранило само с мляко. Понеже знам, че вие работите изключително с младо телешко. Обясни ми каква е разликата между младото телешко и говеждото месо. Младото телешко е от цукалче. Страшно вкусно е. Много е крехко, достатъчно е да го подправиш единствено с сол и черен пипер, за да стане брутално якото. Точно това ще направим и ние сега. Ще подправим месото само с сол, черен пипер и малко олио, разбира се, защото ще го готвим на нашия грил. Аз ще вкуся месото с сол. Искам да направим да полеем хубаво месото с олио. За да не залепва. Точно така, ще намажа и направо ще потопим и лука в това олио. Избери се къде да го печеме това месо. Перфектно. Алекс, хвърлям месото на грила. През това време може да нарежеш две шайби лук без белката. Много важно, правилна температура на грила. Хубаво покрити с бяла пепел въглища. И да чувате този звук. Как си обичаш бургера като степен на изпичане? Медиум. Задължително. Okay. Medium, за да си е крехък отвътре, сочничък, да не е супер сух, нито пък супер суров. Идеално. Значи правим два медиум бургера. Това означава 2 минутки с тази дебелина от страна най-много. Паралелно с това ще сложа и хлебчето. Много е важно, когато правите бургер, хляба винаги да го толствате от тази страна. Искаш да кажеш защо? За да не изгаря от другата страна, за да не става супер черен, когато го ядеш да се цапаш. Това нещо помага на хляба да стане по-хрупкав и няма да стане соги, няма да се намокри от съставките в бургера, които са сочни, защото идеята да не ядене на бургер е да ядеш хубаво сочна храна. Лука и той не е готов за поставяне. Така мисля, че може да обърнем хляба, т.е. по-скоро да го вдигнем, тъй като на него му трябва супер малко. Втора питка, разкажи малко повече за това как вие правите бургерите. В смисъл някакви съвети, хрумки, които можеш да дадеш по отношение на бургерите. Бургерите ние винаги си ги правим медиум, даже медиум към реар повечето да. Случаи ги правим, за да са достатъчно сочни. Защото той като стай да почива, всъщност той продължава да се готви. Точно така, и така че всяка вечер приготвен, той е супер пресен, супер вкусно хлебче. Много е важно хлебчето да ни е хубаво, месото да ни е хубаво и в нашия случай да имаме хубаво сиране. Идеално. Обръщаме бургера. Супер, както говорихме, ще направим много основни бургери. Зеленчуци, домат, печен лук и младо телешко. Телент. Окей, сега обръщаме бургерите за последно и хвърляме от горещата страна сиренето, в нашия случай чедър. Ако ще взимем едно, тази имам другото. Едно, две, три. Защо го правим така, за да може да се разтопи от топлината. Може да почнем да сглавяме бургерите, ако искаш. И по едно резонче домат. Бургерите са готови. Сиренето ще се доразтопи от остатъчната топлина на падито или на по-български на кюфтето за бургер. Перфектни сме. По отношение на сглабянето на последователността, искаш да дадеш някакви съвети на хората, кое да дойде първо, кое да дойде второ и така нататък. Първо отдолу винаги трябва да сложим топлите неща, защото okay. Ако сложим салатите, зеленчуците, те ще се сплескат от самата топлина на бургера. Отгоре слагаме както за височина, така и за да ни бъде по-вкусно и хрупкаво зеленчуците. Алекс, нашия сос, кетчуп с майонеза, сос за бургери. Да сложим, ако скажи един филм отдолу от соса. Винаги трябва да слагаме достатъчно сол, за да имаме така да се омажем много хубаво. Да. Това между другото е част от идеологията за бургера, в смисъл да можеш като го ядеш истина да станеш на нищо, а иначе не е хубаво. Продължаваме с падито за бургер от младо телешко, с чедър. Леко запеченият ни лук. Аз лично харесвам лука достатъчно изпечен, че да е сладък и не прекалено изпечен, че да е черен. В смисъл черният лук не ме вдъхновява, когато е в бургер. Продължаваме с свежите съставки. Слагаме си доматките.
по едно резонче. Абсолютно чушка. И по-малко зелена салата за свежест. И за височина. Защото няма нищо по-тъжно от плескани ниски бургери. Човек само... първо се храни с очите, след това абсолютно. С устата. Затваряме ги. И сега изчистваме и ги поднасяме с по една хубава студена бира, защото първи си ги изпихме. Алекс, на три. Едно, две, три. На здраве. На здраве. Страхотна работа, приятелю. Сега ще го пробваме и с Алекс. Време ли е? Време. Айде, на здраве. На здраве. Страхотен бургер, брадър. Хиляди благодарности за помощта. Благодаря ви, че бяхте с нас в този епизод. Пробайте този бургер. Гледайте и другите ли видеа на тема бургери, както моите, така и на колегата Манчев. Ако видеото ви е харесало, споделете и коментирайте отдолу. Ще бъде много интересно да видя вашите рецепти за бързи бургери. Айде, приятелю! Айде, Кайло!